През последните месеци една песен възкръсна за нов живот. Той ще свири, драги гости, само за вас! На китарата! Васко жабата! Той ще свири, драги гости, само за вас! Васко жабата се заби в главите на милиони българи, а и не само. Васко жабата! На китарата! Васко жабата! Аз съм Павел. Аз съм Петър. И вие сте с гласът на Ботевград. Отиваме да проверим стигнало ли е кракането на Васко жабата и до Ботевград. Кой е Васко жабата? Герой. От лирически герой? От някога още. Ама вече отново има нов живот. Знам, навсекъде вече, цяла Европа. Въобще не ми харесва тази песен, която изпълнява. Защо? Защото е пълна простотия, моите момче. Не го харесва жабата. Защо? Защото е жаба. Какво имате против жабите? Нямам нищо против, ма не знам кой да си жаба. Какво смислите за Васко жабата, китарист? Просто и той е човек. Не, той не е човек, той е жаба. Може би. Вие познавате ли Васко жабата? Да, лично, той ми е дядо. Васко жабата ви е дядо? Да. И какъв е като характер? От Ботевград. Много добър. Васко жабата откъде е? От Ботевград. Би било супер, ако е от Ботевград. Аз съм чувал много яки неща за него. Много е добър. А кой предпочитате? Васко жабата или Павчо жабата? Ама тъв екип. Добре, значи Павчо жабата и Васко жабата трябва да се обединят. За доброто на жабите. Да. Време то ще трима за баскетболен отбор. Баскетболен отбор от жаби. Ма тъй като скачат много те. Е, това идея. Добре. Ето го новия шампион на България, отбора на жабите. Да. Васко жабата за президент. Искате ли мелодии? Искате ли хора народни петни? Искате ли тегански ключеци? Ако отговорът ви е да, изберете Васко жабата. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Да ли против Васко жабата президент? За. Тогава бихме гласували за президентска република. Само ако Васко жабата е президент. Нека да бъде. Всеки по конституция, що бе на 40 години, може да става президент. Васко жабата като е жаба има ли право като не е човек? Разбира се. Никъде не е записано, че жабите нямат право. Който постъпи да е стане президент, да се грижи за гражданите. А за жабите? Епа и за тях. За или против Васко жабата за президент? Против. Защо? Не го харесвам. А вие знаете ли, че е много известен стана напоследък? Еле, колкото мена. I've been fucking hoes and popping pillies, man, I feel just like a rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Съгласна съм Павчо жабата да е репо... Аз вече съм репортер. Да е президент. Пупиш тук, Павчо! Не мога да чета. Приличам ли ви на жаба? Не, не, абсолютно не. Много интелигентен вид имате, така че... Наистина, вие сте първият човек, който ми го казва, много сте заблудена. Шегувам се. Това от първия поглед, а пък не знам вече същността ви каква е. Дрехите посрещат, по-ма изпращат, нали така? Това го знам наизус, защото съм учила и деца, така че... Вие сте учител? Телка, да. Лятото е към своя край и една дата ни дали от... Затвор. Едно момче каза, че училището е също като затвор. Не е нещо лошо да ти в училище и да търсиш начин да оцеляваш. На 15 септември звънецът удря и ние влизаме в класните стаи. Да видим какви са начините да оцелеем там. С пиене всяка събота и неделя. А учене? Не. С подмазване и преписване. Това е новата формула за 2022-2023. Деца, не правете това. Как да оцелеем в училище? О, няма такъв начин. Завършили ли сте? Да. Значи... Много трудно. Много трудно. Много трудно се оцеля в училище. Да. Това е затвор. Алкатрас. Как може да оцелеем в училище? Ами, много лесно. Как много лесно? Еми, не знам. Нали е лесно, що не знаеш? Някакъв съвет за нашите зрители, които все още са на училище? Да са по-кротички, да не ги изключват. Кои са най-големите щуроти, които сте правили? Спускане с чинове по стълбите, ходене с пижама на училище. Чупили сме джамове, прескачали сме през прозорци. То, да. Има логика, че трябва да ги щупим първо, за да ги прескочи. Един пич беше дошъл по хавлия на даско. Един наводни училището също. В един същи ден неща. Кои са най-големите щуроти, които си правил в училище? Аз съм бил един от най-добрите ученици. Значи, примерен ученик. Разбира се. Като спортист, така че. Училището е времето, в което са най-хубавите прекарани години и като цяло е безгрижно. Здравейте! На училище ли отивате с тази раница? Да. Връщам се от училище. Връщате се от училище? От училище.
Ако можехте да върнете времето, бихте ли желали да бъдете ученичка отново? Разбира се, бих желала и то много. Това са най-хубавите години. Защо? Защото се събираш с приятели, колежки там, с ученици. Какви спомени ви идват за първи учебен ден? О, това беше много отдавна. Аз съм от едно село, там на 3 км ходех на училище. Първи учебен ден си спомням, че майка и там ме изпращаха до това, целуваха ме, даваха ми китки да дам на учителката. Отидох с един голям букет от на мама градината. Демодели е да се подаряват цветя на учителите. Че как иначе, как ще отида с голи ръце първи учебен ден, ако да наса поне да уважа човека, който ще види отряко, който ще ме направи човек. Учителите са най-хубавото нещо в света. Дори някои пъти лошите, знаеш, и от лошото и от доброто човек се учи, защото всичко е урок. Помнах как биеше там звънеца, така. Събрахме се много дечурлига. Имаше вълнение. От неизвестното отиваш само. С ученици ще имам много, приятели ще имам. Какво бихте посъветвали сегашните ученици? Трябва да се учат и да се трудят. Да бъдат дисциплинирани, но да не забравят и игрите. И те да са радостни като нас. Това беше днешното видео. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте за нашия YouTube канал, за да не изпускате следващите готини видеа. И също така можете да ни последвате в Instagram и Facebook. На китарата... Чичо Гошо Жабата. Той ще свири, драги гости. Само за вас. На китарата... Павката. Той ще свири, драги гости. Само за вас. На микрофона! Цецо. Тя ще пее, драги гости! Само за вас! На микрофона, Цеца! Мецата! Тя ще пее! Само за вас! Драги гости! Лека вечер!